това е нашият втори влог, който ще е коледен. И днес ще отваряме календарите ни. Те са 4. Сега са първи, втори, трети и имаме наш адвент календар. И тук сме направили всички дати до 24. Днеска е 2 декември и днес ще отворим тази турбичка с подарък. И нямам търпение да видим какво има вътре. Но първо нека да започнем, кажи я. Но нека за начало започнем с коледните, с шоколадовите календари. Ти първо ти е добре, дай, показвай. Това ли е? Това са фигурки за рисуване. За мен и за Анабел, ще си ги разделим едната за мен, другата за Анабел. И също така имаме вътре в турбичката. Какво имаме? Вътре в турбичката имаме и 2 киндерчета, едното за мен, а другото за Анабел. И сега продължаваме с шоколадовите календари. Първо аз си го отворя, тя беше вчера. И днеска сме 2 декември, ето го и 2. Какво ли днес ще се падне? Това пък какво е? Това е конче, такава играчка, да се качиш и да се влезеш на нея. И сега да го пробвам. Сега Анабел наред. Дали кой? Ти си. Ето го и на Анабел. Какво ли? При нея си искам. Давай, това тук. Давай, отваря го, да. Не е друго. Вчера имахме еднакви, а днес са различни. Ето го и на Анабел. Заповядай, хапай. Вкусно ли е? Сега продължаваме и с този календар. Вътре е с козметика. И сега е интересно. Какво ще ни се падне днес? Днес е 2 и търсим начин 2. Ето тук вчера бяхме тук. Днеска сме тук 3, 5 2. Ето го 2. Какво ли днеска ще е това? Да може да отреби. Да видим какво е това. Това е крем за ръце. Много сладичък. Еха. Да ви виж другото кремче. Виж около. Вижда се съседния подарък. Видях съседния подарък. Чичо съседния 19. И хора, това беше от втория влог. Иска да лайквате клипчето, да се абонирате за канала и чакайте с нетърпение следващия ни влог. Следващия влог ще е утре, вечерта. И следващия ще е за 3 декември. Нямам търпение да разбера какво тук има в 3 декември. Какво ли се крие? Но утре ще разберем. Това беше от нас. Целувки! Да лайкате! Чао! Чао!